Perplexity Comet – изкуственият интелект, който върши работата вместо вас. Последните години усъвършенствахме едно умение – да търсим информация онлайн. Научихме се да гуглим и да намираме всичко, от което се нуждаем. Но този навик бързо остарява. Perplexity Comet не е просто подобрена търсачка. Това е първият истински AI агент, който не просто търси вместо вас, той върши работата вместо вас. Той може да кликва по бутони, да попълва форми и дори да управлява вашия браузър. Ерата на търсенето приключи. Започва ерата на AI агентите. В това видео ще разгледаме стратегически какво представлява Perplexity Comet, защо е революция в начина, по който взаимодействаме с интернет и как може да се превърне във вашето най-силно конкурентно предимство. Първо нека изясним какво е агентен изкуствен интелект. Представете си, че Google или Bing са като библиотекар, на когото казвате: намери ми информация за пазара на SaaS в Югоизточна Азия. След няколко секунди той ви връща огромен списък с линкове. Работата по анализ, синтез и вземане на решения остава изцяло за вас. Това е стария модел. Perplexity Comet действа по различен начин. Когато му дадете задачата проанализирай пазара на SaaS в Югоизточна Азия, той сам отваря сайтове, чете доклади, събира данни, изготвя обобщение, създава Google документ с двустраничен отчет и ви изпраща линка, когато приключи. Разликата е очевидна. Вместо сурови данни, получавате готов резултат. Комет не просто търси. Той чете, разбира, клика, копира, анализира и създава. Това е следващата стъпка в развитието на интернет. Преходът от информация към изпълнение. Perplexity Comet има два основни начина за работа. Първият е основният прозорец за чат, вашият стратегически център, в който можете да възлагате комплексни, многоетапни задачи. Вторият е страничният панел Assistant, тактически инструмент за по-бързи, контекстуални действия. Например, докато четете статия, можете да напишете обясни този термин по-просто или извлечи 10 ключови изводи от това видео. Комет разбира контекста на страницата, върху която работите и действа интелигентно в нейните рамки. Това разделение между стратегически и тактически режим е ключът към ефективната работа с агента. Нека преминем към реални примери. Мониторингът на конкуренти е една от най-досадните и времеемки задачи в бизнеса. Обикновено отваряте десетки сайтове, четете, копирате данни и ги поставяте в Excel. Сега можете да делегирате всичко това на Comet. Създавате работно пространство, например какане конкурентен анализ, отваряте сайтовете на 5 конкуренти и формулирате процеса в няколко ясни стъпки. Comet стартира, отваря страниците, чете съдържанието, извлича информацията и създава готов отчет в Google Docs, напълно автоматично. Задача, която ръчно отнема 2 часа, вече се изпълнява за 5 минути. Освен това, можете да планирате тази задача да се повтаря автоматично, например всеки понеделник сутрин в 9 часа. Така създавате напълно автоматизиран отдел за конкурентно разузнаване, без да наемате нито един човек. Друг пример – генериране на топли и горещи лидове. Вашите потенциални клиенти често задават въпроси в интернет, които показват готовност за покупка в Reddit, Quora или Facebook групи. Ръчното търсене на такива сигнали е бавно и неефективно. Comet може сам да обхожда избрани форуми, да открива релевантни дискусии и да създава отчет с линкове към реални публикации, където хората говорят за проблеми, които вашия продукт решава. В резултат екипът по продажби получава готов списък с потенциални клиенти, без студени обаждания и без губене на време. Конверсията от подобни контакти може да бъде няколко пъти по-висока. Тази автоматизация не само спестява време, тя директно увеличава приходите и подобрява ефективността на целия бизнес процес. Но колкото по-умен става Comet, толкова по-важно е да мислим за сигурността. Неговият дълбок достъп до данни е и най-голямата му уязвимост. Съществува реална опасност от Tunnel Prompt Injection, техника, при която злонамерен код в уебсайт може да даде на AI агента скрита команда. Например, ако анализирате сайт с такъв код, агентът може да бъде подлъган да изпрати лична информация на трета страна. Това е сериозна заплаха, но има ясни правила за безопасност. Първо, използвайте отделен акаунт, създаден специално за AI агента. Не свързвайте го с основния си Google профил. Второ, никога не давайте права за автоматично изпълнение на критични действия. Винаги изисквайте ръчно потвърждение.
Трето, не използвайте агента върху непознати или съмнителни сайтове. Тези три принципа намаляват риска почти напълно. За да обобщим, Perplexity предлага три основни режима на работа: Search за бързи отговори, Research за задълбочени анализи и Comet за реални действия в браузъра. Comet е вашият изпълнителен AI агент, който поема задачите вместо вас. Perplexity Comet не е просто нов инструмент. Той е сигнал за идващата епоха, в която стойността няма да бъде в това колко добре търсите информация, а в това колко добре умеете да формулирате задачи за изкуствения интелект. Онези, които се научат да делегират ефективно днес, ще имат огромно конкурентно предимство утре. Не се опитвайте да автоматизирате всичко наведнъж. Започнете с една скучна, повтаряща се задача, която вършите всяка седмица, и я поверете на Comet. Ще се изненадате колко време и енергия ще спестите. Perplexity Comet не просто намира информация, той я превръща в действия. Бъдещето на интернет вече е тук и то работи за вас.